Голини ли са? Значи, тук линията на ти без захъл и на ти още по-без захъл. Значи, ти без захъл са от тази страна от Гевгени, тук ще гледате на Пато и от десната страна покрай тихвото и от тази страна, значи, ние още по-без захъл дойдем тук, разбираш се, прочитаваме, си поминаваме, дойдеме. Защото изявата за времето в Гевгелия. Времето в Гевгелия се пише примерно ладно, значи буквално може сите фриждера да се намалят от 4 на 20 запрека 5 и няма да има да потреба толкова от разнадуване. Ти ще се по-така по грип и ще се улетна гардероба на вонка, нека се спрemат с ибупрофен и парацетамоле, с чаеве и продължени наспивки, така да малко да си вземат отмор от работата, нека си поспият повече тази неделя. Благодарам. И толкова да кажем заедно за тук дек се навагаме, дето ни покажа всичко как шо. Уидеме тук, моментално тъпанчините ми са набрани аквариум, унатра значи пливат риби и не се слуша нищо. Ано ще излезем на време, оти как ще слушам това отвън, като се слушава, каптинче, и се плати на водата, на кръцка и на очарто, скви телефона, ка станеше там. Значи безвъзрално гласна музика. Значи ка прекинува, я. Прицко ми паге. Спасо нитро да купа. На Дискорда да може да го качим видео толкова големо. Чекай, това е много саки. Трябва на YouTube да го става. Не трябва толкова работи. Трябва на YouTube да го става. Това праска, идеме. Ода на YouTube, Мъркало, пъркало, бъкало, сакало, бъкало, Гевгелия, негорци. Отма браво. Я го негорци.